част, мисля, че ще направя път, ще съединя, ще видим. Тук съм сложил картини, тук правих. Горе-долу много няма. Също нищо много няма. То май аз трябва да знам. Така са тези неща. Трябва. Бягай. Сега слабо. Това. Да, естествено забравя си взема легла. И защо се допират? Принципно сега ще ме питате. Защо леглата не са плътно до картините? Не само защото такова ще са до вратите, ами защото когато легнете картините падат. Това беше от този епизод, надявам се ви е харесал. Абонирайте се, харесайте клипа, дайте пълно лайк. Да, пишете коментари. Това е виждане от мен. Това бях аз, Мара 5 и това ще тези два епизода или един, не знам, забравих. Ще видим да мога да монтирам така, че да седим. Довиждане. Сега ще паузирам.